Европейската централна банка повиши лихвите си до ниво 3,75%, най-високото от 23 години. Представители на банката отбелязаха, че безпрецедентният цикъл на затягане на паричната политика е към своят край, тъй като инфлацията започва вече да се забавя. Управителят на банката Кристин Лагард заяви, че ако се стигне до пауза в затягането на паричната политика, не е задължително тя да бъде продължителна. По-рано днес стана също така ясно, че Японската централна банка запазва ултра ниските си лихви, но е предприела стъпки към по-гъвкава политика за контрол върху кривата на доходността, показвайки нарастващите опасения заради растящите странични ефекти от продължителното смекчаване на паричната политика. На двудневното си заседание, което приключи днес, Централната банка на Япония запази непроменена краткосрочната си цел за лихви от 0,1% за доходността по 10-годишните държавни книжа и от около 1%. Повече сега за тези данни коментираме с професор Димитър Хаджиниколов, катедра международни икономически отношения и бизнес в УНСС. Здравейте, професоре! Добро утро! Професор Хаджиниколов, според вас дойде ли вече моментът, в който ще видим как Европейската централна банка ще предприеме политика, която ще е краят на затягане на паричната политика след последното си повишение? Би трябвало все пак да правим малка разлика между процесите в Съединените щати и в еврозоната, тъй като имаме доста различна макроикономическа картина в Съединените щати и в еврозоната. Докато в Съединените щати почти сигурно е, че ще има пауза, то за еврозоната, както между другото заявиха и представители на Европейската централна банка, нещата, така да се каже, ще станат ясни по-късно. При каква лихва очаквате вече те да спрат своето повишаване? В момента тази лихва, която е, тя е висока, но не трябва да забравяме, че исторически погледнато е имало периоди, например 80-те години, когато лихвите са били много по-високи, във връзка с друга, разбира се, инфлация. Но така или иначе, опасността инфлационната не е отминала, особено що се отнася до европейската икономика. За да разбереме нещата, трябва да разделим инфлацията, според мен, на два компонента – вътрешен и външен компонент. Вътрешният компонент основно зависи от движението на доходите, така да кажем. Разбира се, зависи и от това доколко се субсидира икономиката, но основно все пак е движението на доходите. В това отношение Съединените щати и Европейския съюз се движат доста така паралелно и тук и там наблюдаваме повишение на доходите, което е сравнително високо. Що се отнася обаче до външната компонента на инфлацията, тук имаме съществена разлика. В Съединените щати няма енергийна зависимост от вънка и при продоволствието няма, те се чувстват много по-комфортно от гледна точка на външния инфлационен натиск, докато в Европейския съюз нещата ще зависят от това на къде ще тръгне пазара на енергоносителите есента. Според вас, ако Федералният резерв на САЩ запази лихвите такива, каквито са сега след последното си заседание на ниво от 5,25-5,50%, смятате ли, че Европейската централна банка ще се опита и тя да стигне до тези нива? Не е съвсем сигурно, защото Съединените щати бележат икономически растеж и то доста значителен. Прогнозите са за второто тримесечие над 2%, даже 2,4%. Разбира се, това е все още прогноза. Но така или иначе не може да става и сравнение с това, което е в еврозоната, където имаме практически рецесия. Имаше една техническа, така да го кажем, корекция и беше избегната рецесията. Второто тримесечие, което сега ще се отчита, се очаква някакъв растеж, но и той не е много ясен дали ще, всичко, че ще е под 1%. Така че има разлика и за това
Европейската централна банка е между чука и наковалнята. Нито на там, нито на там. Ако инфлацията се засилва, а пък същото време има и опасност от рецесия, кажете ми какво да избера. Някои държавни лидери се възпротивиха на тази политика, която Европейската централна банка приема с цел овладяване на инфлацията. Какви според вас биха били другите механизми, които могат да използват те, различни от това да повишават лихвените проценти? Най-добрият механизъм за овладяване на инфлацията е провеждането на една разумна фискална политика. Но за сега не виждам такива симптоми, така че, както казах, опасностите продължават. Сега, външният компонент на инфлацията има едно добро, така да го кажем, нещо. Това е намаляването на цените в Китай, което влияе върху цените на китайският износ, което от своя страна пък влияе положително на намаляването на инфлацията в Европейския съюз като външна компонента. Но дали това ще може да неутрализира евентуалното покачване, и то значително, на енергоносителите есента и зимата, както казах, ще се разбере през септември. Може ли да коментираме това, дали ще продължи да отстъпва инфлацията в еврозоната? Мога да кажа, че в Съединените щати ще продължи да отстъпва. Що се отнася до еврозоната, поради нейната доста силна зависимост, даже бих казал силна зависимост от енергоносители, все още от внос, и тъй като има и зависимост от внос на метали, внос на храни, не може да се каже дали тази външна компонента на инфлацията няма да се усили даже през септември. Смятате ли, че еврозоната е близо до рецесия? Тя практически, може се каже, бе в рецесия. Сега, я измъкнаха, но в общи линии тук има един доста странен парадокс, бих казал. От една страна бизнес климата се оценява като недобър в редица индикатори, от друга страна инвеститорите се надпреварват да инвестират, както личи от борсовите индекси. Така че, честно казано, икономическата теория е малко затруднена в тази ситуация да каже на къде ще тръгне. Рецесия би трябвало да има при този бизнес климат, но при тези движения на борсовите индекси и това силно желание да се инвестира, пък може и да няма. Смятате ли, че ако Федералният резерв на САЩ продължи все пак да с затягането на паричните си политика, е възможно САЩ да изпадне в рецесия? Не, не смятам, че САЩ ще изпаднат в рецесия. Напротив, САЩ в момента се развиват много добре. Там има и още един допълнителен положителен ефект. Това е голямото субсидиране, което се отразява на икономическия растеж, но те, за разлика от други икономики, се ползват от много по-благоприятни условия за инвестиране, следствие на особеното значение на долара. Смятате ли, че ще видим някаква промяна в икономическите отношения между Европейския съюз и САЩ? Няма какви да станат промени, тъй като европейската икономика зависи изключително силно от американския пазар, докато американската икономика зависи твърде слабо от европейския пазар, освен износа напоследък на енергоносители, но това все пак е подробност, така да го кажем. Така че ще има, разбира се, някакви леки промени. Но във всички случаи американската икономика се очертава като локомотивът. А според вас как може да бъде подкрепена европейската икономика в сегашната както икономическа, така и геополитическа ситуация? Това е въпрос за 1 милион долара, както се казва. Ако се субсидира, както те смятат да правят, това застрашава, както виждаме, паричните параметри, така да го кажем, финансовите параметри. Но освен да субсидират, не виждам по какъв друг начин биха могли да насърчават вътрешния компонент на икономическото си развитие. Така че ще продължи да има точно този
точно това противоречие между едни, които ще казват давайте все повече субсидии, за да може икономиката да расте, и други, които ще казват ама как ще давате толкова субсидии, това означава инфлацията да расте. Тоест, те са поставени в параграф 22 в момента. Между чука и наковалнята, както казах. Сега, значи, външният компонент на инфлацията, ако там се извърши някаква революция, т.е. ако паднат цените на енергоносителите, на храните, на металите и Европейския съюз, да кажем, ако още по-форсирано развива своите собствени възобновяеми енергийни източници, но това не може да стане за месец-два. Това по-скоро е стратегия, не е тактика. Но в краткосрочен план, следващите 6 месеца, да кажем, не виждам как биха могли да излезнат от тази, от това менгеме, както се казва. А сегашното икономическо положение под къде постави отношенията на Европа с Китай, също така и на САЩ с Китай? Китай се намира в деликатен момент, защото се оказа, че след ковидното им възстановяване е доста бавно. В Китай имат един, бих казал, сериозен проблем, който съм го повтарял много пъти. Това е, че те технологически зависят от Запада и особено от Съединените щати. Затова тези отношения са деликатни. От една страна Европейския съюз внася от Китай сравнително евтини стоки и това потиска, както казах, инфлацията. Това до някъде компенсира повишените цени на суровини. От друга страна, обаче пък, след като Китай забавя тези своите развитие темповете си, това няма как да не се отрази и на темповете в Европейския съюз. В общи линии ще се запази това, което и сега. Нещо като ами може би ще направим нещо, може би няма да направим, но в общи линии дайте да не направим. Какви са причините за забавянето на отварянето на китайската икономика и как всъщност, какви политики ще предприемат те, за да могат да забързат своето икономическо възстановяване? Китайците имат един основен проблем, това е, че технологически те продължават да са догонваща страна. Те догонват. Догонват в чиповете, догонват в едикво си там интелект, изкуствен, във всичко те догонват. Те трябва по някакъв начин да се отърват от това догонване и в някой отрасъл съвременен да бъдат водеща сила и другите да ги догонват. До сега аз не виждам тази перспектива. Професор Хаджи Николов, стана ясно също така, че Японската централна банка е запазила утре ниските си лихви. Това се случва на фона, докато ФЕД и ЕЦБ вдигат своите лихви. Какво трябва да очакваме сега от Японската централна банка? Каква политика ще предприеме тя в бъдеще? Япония е особен случай. Вие знаете, че там има, не помнах вече, 230 или вече 250% ли дълг към брутен вътрешен продукт. И те в общи линии не се безпокоят особено, защото самите японски корпорации си финансират държавата. Япония, мога да кажа, като цяло е все едно една фирма. Така че те вътре какво си правят, в общи линии те се договарят. Япония не бива да я разглеждаме като пример за другите икономики. Япония е японски случай, както и Китай си е китайски случай. Мисля, че те ще си запазят тази политика, защото в общи линии те нямат и особен избор какво друго да направят. Много ви благодаря за вашият коментар. И аз ви благодаря. Професор Димитър Хаджи Николов, катедра Международни икономически отношения и бизнес в УНСС.